тук бяхме и също малко църква Аз ако бяхме. питаш мене тук пред теб. Там много красиво. Не бе да те снимат. Може да е близо. Много яко цвете. Обичам да снимам картина, нито да снимам, нито да малко. Казах минали път. Кипа. Точно. Та града, тук е. Даже тук има част. Его и там. И това. Това. Друго върху това. Телефонът. Много такова. Не имам дума просто. Дървото на ужасът. Дървото на ужасът беше. Защото наистина му прилича. Някакъв глас. Ci za ciudego dżugłę, znowu. Тук не знам това какво е. Не мога да го прочета там. Не съм на гробен камък, а бимбо и леден. Легенда от бунтове и възстан. И това е повече. Не, не, Мамо, сега да отиваме. И там ще видим какво има, после и там на оня парахни, за да палим да се случат нещата. Желания да не Аз ще искам моето желание. Моето желание искам да ми се сбъдне, че да стана ютубър. Сега просто искам много харесвания да имам. Искам просто да имам харесвания, мама. Иначе това не знам, просто това не искам. Искам да стана като тачка полицай. Вау. Нещо полетано. Тук някой е закачал седмици. Пижо и Пенда. Той е закачил първо седа и го е закачил. Добре, едно нататък да прекратим. Един малко. Мамо, ние къде сме? Ние къде сме? Това е горно. Горна Оряховица? Абе, спокойно, аз цял живот съм се занимавала с такива неща, мама. Няма. Къде тръгна? Къде? Мамо. Искаме и така си застане. Горна Оряховица. Спокойно! Ей, сега само да си намерим там. Жълто поле. Какъв
Аз да снимам. Мамо, някой път, ако не ме намериш и така тупнала заради това, ти изправиш, трябва да си, че ме е страх. Добре, де! Мамо, не може да... Страх Не да, мамо. Добре, браво, като Само да се подхлъзнеш с тия гумени по тия камъни и направо си се отрепал. Отрепал съм се, да, наистина. Наистина ще се отрепам. Че съм се катерил на такива места с такива обувки, мамо. Не ми говори такива глупости. Лъчва? Да. Лъчва. Айде. Да, айде, Марио, айде. Добре, не знам на къде да ходя, спокойно. Много не пара, Крисай. Трябва ще да къде ще ходя. Браво! Браво на мен. По цял живот такива. Каква е сладка или каква е сладка? Момиченце. Ух, ти си хубаво пози. Красавица, много е сладка. Благодаря. Много красиво пози. Момичко ме това тук да го прескочи и да скоча върху те. Айде, мамо. Дай да отидем. Искаме тук да скоча. Да скоча тук. Да си отида направо. Чакай. Помните. Кое е гробище? Друго. Не почта. Вече. Ако бяхме ходили вече. Знам и на мен те ми харесаха. Виж само и тук как. Все едно има някакви зъби. Все едно... Това все едно... И това. И това. Все едно... И зъби чак съм леко да смуща. Това е. Това тук е едно. Ей, мамо, чакай ме и аз. Я, много хубави ягодки. Обаче, мамо, моля те, другия път, когато примерно взимам клип, не малко да не говорите. Опа, тук мога ли да снимам? Тук трябва да спира.